Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес си гледаме Words Mobile и продължаваме с нашето развитие. Помните предния път стигнахме до тук, а сега пък какво стана? О, това се преповтаря сега, защото играта ми беше изстрила малка част от сейфа, нямам си идея защо. Добре, ще се бием отново. Тъкно за хората, които не са видяли от другия канал, малко битка сега. Прекрасно начало за тях. Да започваме. Да се надявам, че няма да има разминаване между звука на играта и картината, защото интернет връзката нещо е много кофти и до сега много пъти закъсваше много гадно. Но, така като гледам сега всичко е окей. Така. Мога да използвам нейния скил. Бум! Окей. Продължаваме нататък. Ето го и боса. Тъкно за новите хора, които не са видяли от другия канал. Бой! Така. Нататък, бой. Натам! Нататък, право в боса. Бум! Добре, разцепихме го. Сега отново неща ни дропна. Може би същите глупости. Но все тая така. Виктори, ала бала. Експита, макаме се. Нямам идея защо ми беше върнато, като играта е онлайн и би трябвало да се сейфа. Преминаваме нататък, чайте сега. Ето, звука усещате как накъсва. Просто... Това не ми харесва. Добре. Ето сега вече ще ги сложим, това е нещо ново. Ранг. Ранг първи. Промоут. Окей. Някакви други глупости. Сега. Мога да сложа това пък. А, супер! И отдолу, мале, не са ми отключени. Така. О, да започваме битката с нов бос. Сега трябва да съм и по-силен. Бой! Давай, май френд, разби ги! Ехе, 40 и колко си демидж. Давай. Да се използвам ли магията или не? Не викам да ня използвам. Той аз вече е по-бавен от сапирът. Бум! Добре, обикме го. Дръпнаха ни други неща. Браво. Не беше толкова трудно. Виктори. Оп. Сега ще сложи другите неща. Момент само. А това пък какво е тук? Да. На жената мога да сложа. Супер. Тук пак нямаме левели, глупости. Така, тук няма какво да слагам. Връщаме се назад. Имам някакви... мога да ги калекна тия. Вдигнахме 7-ми левел! Уху! Админ квеста все още се такова. Това да го клемнем. Тук има някакво писмо. Hero Promote, добре, това го знам. И да започваме. Това е някакъв на конче. Така. Освен това, хората, добавя за всички, които не знаят, ако стеглите играта от линкът в описанието, автоматично се записвате за раздаване на GTA. Понеже са свалили около 200-300 човека, аз казах за към 1000 ще изтегля GTA. Няма да го правя на 1000, понеже искам да се отблагодаря на хората, които са го направили. Освен това, искам да кажа, че аз равно няма да тегля победителите, понеже говорих с хората. Нямам право да искам такава информация, защото това се счита за лична като телефонните номера. И те казаха, че само да кажа и те ще изтеглят рандом човек и съответно ще се свържат с него. Тъй, че хора, записвайте се, давам ви срок до петък, който не изтегля играта, може да го направя в линка в описанието и автоматично участвам в томбола за GTA 5. Така, това щях да го забравя, затова сега го казвам. Така. Мисля, че мирахме сега ляп... не... New Hero! Уу! Фак. Добре, не знам защо, обаче играта ми бе минимизирана за малко. Просто ми се отвори
нещо като Facebook ли, не знам. А, чакайте. Мога да си взема този пич, а така, момент сега да го къстамайзнем и него. Тук мога да сложа още. Така. Ами ти, леле, бро. Така. На тебе не ти знам лута, тъй че ще изчака малко степ. Имаме подарък. Чакай, това не е минато. Колектваме. А така. Станахме много здрави. Опа, чакайте, защо бе? Искам да си смен по дефолт. Ти си още първи левел, но спокойно и тебе ще те напомпаме. Атака! Тук може да сменим и камерите, между другото. Ако някой не знае. Давай, бой! Ехей, направо ги направих на кайма, бе. Напред! Не смятам главно да се фокусирам върху тази арена. Тъй че, надявам се да не ви е проблем. Бум! Файт! Леле. Добре си запаза магиите. Сега трябва да е бос файта, така бос апирт. Кой е боса? Май това отзад, обаче аз би използвал, без да искам. Не мога да стигна чак от там, нали? Аре бе, босче! А сега. О, да, кайма! Уху, добре. Взех му оръжие, май. Супер. Но че този дядка трябва да вдигне сега левоче. Предполагам. Не вдигна. Интересно е яко. Admin quest complete. Добре. Аз искам да си използвам обаче нещата, които взех. Така. Имаме тук на арчера ни. Тагер, че имаме супер. Тук слагаме пръстена. Да видим. Охо, гледайте само Кинга ни колко майте. Охо, много здрав, много. Жената ми е все още ранг първи. Е, Hero must be fully equipped. Добре. Аз обаче нямам. Ехе, имам още левели да вдигам. Още доста левели мога да вдигна. Тук имаме скилове. Пусти хиро скил след тоги. Виждате, те се отварят малко по-натам другите. Има какво да се знае за тази игра. И има какво да се играе още доста. Яко е. Да, да почваме на някой друг админ квест. А ние да продължаваме с битката. Аз и кралството не съм си гледал все още, така че след малко ще отидем и към кралството ни. Там да простим някои други бараки глупости. Файт! Горе мога да видите в леви ъгъл едно от 3 стейджа, освен това имаме и определено време, тъй че трябва да побързаме. Давай. Арчера ни е много бърз, значи много яко. Гейм, по много демидж. Пулта на магиостика го оставям за края, защото той е продължителен. Виждате, мога да бия с няколко героя по него, което е с неговия лут, което е яко. Браво. Това го съживи ли, бе? Абе, мога да умра, бе. Бързо бой! Имам атака! Браво, че ми се вдигна това като магия. О, фак. Так, гилеща! Това ни е босса, добре. О, фак, не оцелих! Мога да умре героя ми! Добре, не умря. Сега толкова бой за днес. Да видим сега. Ох, пак започва да накъсва. Виктори, няма ли ми се включи сега нов герой? Не. Явно на следващия. Но няма кой да ходи чак на там. Както казах. А, new hero! Вау! Е, това е, добре, браво. Има нов hero. Да калепнем, вече на 4 героя. Левел отнахме, 8 левел. Това е прекрасно, момент, че обърках. Ето така. О, не накъсвай!
пак, хора, много съжалявам, но интернета, както казах нещо, направо се е побъркал тотално. Да, готово. Ще ги облечем и другите скоро. Ще станем много силни. Така, връщаме назад. Сега искам да се върна към кралството. Видите какво па става тук. Ето трябва такоме да построим академия. И от... Да. И тук играта направо си бере лайката жестоко. Не знам защо. Хора, what the fuck. Играта почти умря. Оправи се сега. Се надявам, че няма да багясва повече. Плиз. Добре, академия имаме. Милитари. А така тренинг дъмита. Ресърч. Ресърч. Да апгрейднем, апгрейд. Фли на това, фли на това. Алектваме. Имаме други глупости да взимаме ето така. Така, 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 така. Ресърчваме това, правим го за фри. Алектваме. Левел от на 9-ти левел. Много яко, ресърчваме и това. Това обаче безплатно май... О, хора, играта тотално багяса до тук. Просто много, много забива, като гледам... What? Я, грейдваме. Добре, фри. А така. Супер. Ей, пичове, аз мисля до тук да приключвам. Надявам се играта да ви е харесала и този клип. Освен това, не забравяйте, че можете да пишете долу в описанието. Има линк към играта, който не е стрелил. Може да го направи и автоматично участва за томбола за GTA 5. Това ще бъде всичко от мен и бай-бай!